Здравейте на всички и добре дошли отново в моя канал Над лимита. Днешното видео, което нямаше как да ни заснема. Както виждате от заглавието, в Тасо сме в момента. Предните кадри, които видяхте, се намират от ето този плаж, който между другото силно препоръчвам. Ако търсите сянка и също така готина, лека музичка и доста приятно настроение, има си и заведение там наблизо. Този път ще се опитам видео да не бъде много дълго, но в същото време ще се опитам да дам максимално полезна информация за тези от вас, които искат да идват в Тасос. Тъй като доколкото виждам във фейсбука ми, половин България е в Тасос. Така че предполагам, че на някой ще му бъде много полезно това видео. Какъв беше нашия план за пътуването? Ние потеглихме от Омуртаг, минахме през границата Маказа и нощувахме вчера в Керамоти, като тръгнахме в 8 часа сутринта от Омуртаг. На границата не си забавихме повече от 20 минути. Доста препоръчвам тази граница, понеже няма тежкотоварни автомобили там. Като цяло се случват много бързо нещата. И бяхме в Керамоти около 3 часа след обед, като е важно да се спомене в момента, че тук сме аз, приятелката ми, дъщеря ни и майката на приятелката ми. Така че може да предположите с малко дете. Спирахме, може би около 2-3 часа се удължи пътя. И въпреки това пристигнахме към 3 следове в Керамоти. Направихме там един плаж. Керамоти е доста готино градче. Заслужава според мен да се посети и то. Доста хора го пренебрегват. Директно идват в Тасос. В момента се намираме в Потос, като сутринта хванахме ферибота от Керамоти към Тасос, който за 3 възрастни плюс лек автомобил излезе 40 евро, като автомобил е 25 евро и по 5 евро на човек е таксата за ферибота. И от Керамоти пътува около 35-40 минути. Билети се купуват на място за ферибота, точно преди да се качите. Не е никакъв проблем това. Има фериботи на всеки половин час до 45 минути. Така че това също не е проблем. Общо, когато и да отидете на пристанището, винаги ще може да скачите на ферибот. Просто имайте предвид, че опашките понякога стават доста сериозни. Но рано сутринта си е най-добре. Като дойдохме сутринта в Тасос, направихме този плаж, където го показах. След това хапнахме в едно ресторанче, ето това, което също доста препоръчвам. Хапнахме си много сериозно. Както казах, 3 възрастни. Платихме 56 евро. Чак се очудихме накрая, че сметката е толкова. Предвид, че порциите са доста големи и хапнахме доста сериозно. В Потос ще бъдем 4 дни. Повечето хора препоръчват 2-3 дена да се стои в Тасос, не повече. Понеже уж няма какво толкова да се види. Ах ти трънчето! Но ние сме тук 4 дена, защото сме все пак с малко дете. Първата ни почивка с малката. Искаме да не бързаме за нищо, да се насладим на почивката. Сега малко се освежаваме, ще нахраним малката. Ще към 4 и пак се хвърляме към плажа. Да видим все пак как е плажа пред нашето място. Дано да е хубав. Водата на предния плаж, който ви показах, беше уникално чиста. Синьо-зелена, много готин цвят, много чиста. Също както видяхте, има и морските ралежи и тук, така че всички си донесахме и тези мрежести обувки от Декатлона. Това беше с информацията за момента. Надявам се да не ви отихчих много. Следващи кадри ще бъдат от доста готини приключения. Наслаждавайте се!
Добре, доста забавно беше. Посетихме и гьола, което се намира ето тук. Ако не знаете, че се намира в Тасос, вече знаете. За тези от вас, които търсят малко повече адреналин, задължително място, което трябва да се посети. Ние сме само тук с приятелката ми. Оставихме малката да спи с баба ей. Още малко полезна информация да ви изсипя. Силно препоръчвам по-закътаните плащчета. Тук в Тасос е пълно с такива, където няма много хора, няма навалица. Буквално има отбивки от страни на пътя през 5 минути. Има някакви уникално чисти, хубави кристална вода. Много яки плажове. Ако вече сте посещавали Тасос, напишете като коментар кое е място или нещо, което ви е направило най-готино впечатление. Да видим дали ще има нещо, което ние не сме чували или не сме посещавали. Пък може и да помогнем на хората, които те първа предстои да посещават Тасос. Също така в Потос, където ние сме отседнали, централния плаж е не че е лоша водата, нормална е, но не е така кристално бистра и светло-синя, каквато е на тия по-отдалечените плажчета, които буквално на 10 минути с кола извън Потос ги има. За съжаление, защото ние сме точно на първа линия, ще да е много хубаво, ако нашия плаж, който ни е на 3 минути пеша, е с яка вода, ама такова е положението. Имаме кола, така или иначе, се възползваме от нея. Лимонче. Свежичко. Има вкусно на желирани бомбони. Да, между другото. Точно желиран бомбон. Иначе за цените в Тасос, какво мога да кажа? Одеве хапнахме 2 пици за 3 човека, бяха по 11 евро. Цените на горивата са една идея по-високи от България. 1,70, 1,80 е дизела в момента. Евро говоря. Цените на храната, повечето неща са същите цени като в България, само че в евро. Сега се отправяме пак към Потос, да видим малко дали се е събудила. Ето го и пътя към Марбъл Бич. Решихме да дойдем все пак. Доста от коментарите на Мапса бяха, че не си заслужава заради пътя. 5-6 км по черен път. Тук се добива мрамор. Иначе плажа изглежда готин. Ще стигнахме и сега ще видим как е. Плажчето за момента не ме впечатлява особено. Ама да видим. Ние решихме да не плажуваме тук. Само искаме да видим водата. Не е зле плажа. Интересно е да се види наистина. Обаче ако ще идвате насам, трябва да дойдете много рано. В момента е 10:30, вече няма място на плажа, свободно. Доколкото чух, не е много ефтинко, но то се очаква. Все пак плажа е доста малък наистина, е супер голяма туристическа атракция. Дали се заслужава 5 км черен път и прах, всеки трябва да си прецени. Ох, мале! Иначе камъчетата наистина са готини. Ще постоим тук 5-10 минути и потегляме към другия плаж, където смятам да прекараме по-голямата част от деня. Ще се видим там. Много е добре това плажче. Ето къде се намира и то. Както виждате от кадрите в момента доста е големичко.
Цялото си е платено, няма свободна зона. То си е като бич бар. Музичката е готина. Има си места с силна музика, има си места и с слаба. Ние сме тук с детето, достатъчно спокойно е за него. Трябва да се консумира нещо, защото шезлонгите са безплатни, сега да се консумира, има и някакви по-скъпи тук сепарета работи. Като цяло доста приемливи цени и тук. Много добре. Сега дойде ред пак малко и за гмуркане. Добре, хапнахме се стабилно. Дойдохме тук в съседното грабче, Лименария, на круизче, Sunset Cruise, 3 часа от 6 до 9. 15 евро на човек. Интересно, че чарджнаха и детето, ние все пак решихме да сме с количка, така че разбираемо защо го чарджват. Доста приемлива цена за 3 часа на круизчето. Корабчето е доста голямо, подобно е на ето това. Да видим как ще бъде. Има 2 почивки за гмуркания. Детето в момента спи. Обиколи света, това дете още не е станало на 1 годинка. Супер е! Спряха на това уникално място с кристална вода. Точно до е това плажче. Показваме плажа на карта в момента да го видите къде се намира, понеже си заслужава ето как изглежда той. Ние щяхме да идваме тук, обаче не остана време. Водата е кристално чиста. Вижда се дъното в момента, а е над 5 метра дълбочина. Плажчето е уникално, круизчето също. Продължава купона. Сега осъзнах, че това е последното влизане във водата за тая почивка тук в Тасос. Доста тъжно, но доста бързо мина времето. Те 4 дена на острова. На какъв по-добър начин да приключим почивката с муркане на залеза. Това беше всичко за тази почивка. Опитах се да дам максимално много полезна информация. Ако клипът ви е харесал и ви е бил полезен, ударете палец нагоре, не забравяйте да се абонирате за канала. И чао! До следващия път!